И здравейте хора, ако става, пак сте си мили. Искам... Опа. След си, я си махнал силата за коса ми. Искам да ви кажа, си прекратихме приятелството си с Николай. Един момент. Едно момент да си оправя слушалките. Да, и както ви казахме, той може да и се прави на мисък. Те мил в киповете, ама само да и каза си. Не е такъв. Да. Също така тя да му дадете на киповете паеш надолу. И също така да се отабонирате за него, за да има по-малки абонати хора, казвам ви. Пробестете за 100 и повярвайте ми, ще почне да силно сте направи екип, най-вероятно дето ще почне да псува стекести на палкова века хора. Дали псува неща, които и хора под 30 тя да ги казват. На палко да ви каза хора. Също така очаквайте да са екип, най-вероятно днеска и утре в канала ми. Между другото не ме спи просто сега. Ето един навън къде. Но просто днес ми се продява и да това. Бе, за това ви казвам хора, дадете му на Николай Христов палси надолу от всички такива неща, на които имате YouTube и такова на те хора. Добре тогава хора, ще се видим в следващия клип, а до тогава бъдете здрави!